Тази сряда редактора Юлиана Корнажева, Кристина Янкова ще избира музиката до 12, Георги Бангията за звукорежисьор. Аз съм Валерия Николова, сега към темата в предаването на 19 дни. ООН отчете рекорден брой бежанци в глобален мащаб. По темата след секунди ще говорим с българския представител на Върховния комисариат за бежанците Борислав Грозданов. Мисия на Световната здравна организация е у нас оценка на здравната политика при хроничните заболявания, къде сме по отношение на превенцията и здравните кризи, сърдечно-съдовите, респираторните и онкологичните заболявания. Ще научим от оценка на Хилев Борийски, управляващ общата на организацията в България. За това и на страхотно пътно си Субтитры сделал DimaTorzok.